Съберете се! Операция «Вземи биберон от бебе». Няма по-хубаво от 2 на 100. Какво? Той се върна? Грейки, бебе, нали ти казах да си дремнеш? Пак ли искаш да извикам бебе гледачките? Голямо бебе, имам предложение за теб. При наградите ето там има купче, което струва много чипс. То е част от карта, която води до съкровище, наречено сърцето на гората. Откъдето идват, има още купчета. Ха! Искаш да играем на морски шах, за да измамиш отново? Моля те, познавам мръсна пелена, като я потуша. Не говоря за морски шах. Искам да играем на големия морски шах. Леле, мамо! Съгласен. Сигурно мислиш, че ще ме надхитриш с твоя метод. Но големият морски шах е игра за концентрация. Играеш 9 игри едновременно, опитвайки да спечелиш 3. Разсееш ли се, си победен. Да, изглежда си в капан между кошара и твърдо място. О, това го видяхте. Баба! Да започваме, става ли? Аз ще съм пръв, за да се уверя, че е честно. Хикс! Кръг! Хикс! Кръг! Виждам какво си намислил! Хей ти! Отиди там и го блокирай! Да, точно там! Хикс! Като да вземеш бибка от бебе. Кой е? JP, Джон Пол. Вземи купчето. Здравей, любезно бебе! Чудехме се каква награда ще вземем за... 5 чипса и половина и малко пух. Да избера ли фалшивия мустак или този гребен? Това, това или това? Това, това или това? Или малко от двете? Или тези вежди? Какво мислиш, малко бебе? А, ти си страхотна публика! Има ли бебе? Хикс! Още една точка за мен! И няма как да не взема последната точка! Е, давай! Служи си малкия кръг! Аз просто ще... Ей, голямо бебе! Хванахме тези тримата да крадат награди. Съжалявам, Крейг. Всъщност, вината беше моя. Да, аз не съм сбъркал нищо. Крейг, не мога да повярвам, че с приятелчетата ти решихте, че може да ме победите. Е, разсейването не сработи. Е, докъде бяхме? Не помниш ли, голямо бебе? Тък му щеше да ме унижиш пред приятелите ми, като сложиш Хикс и ме блокираш ето тук. Точно тук. О, благодаря, че ми напомни, Крейги. Блокирай го добре, досаден ти. Купчетата ще бъдат само мои. Уау! Твърде умен си за мен, голямо бебе. И сега мога да сложа само едно кръгче тук и... Чакай, какво е това? Изглежда аз печеля. Както каза и преди, бебе, големият морски шах е игра на пълна концентрация. Една грешка и край с теб. Изглежда разсейването ни все пак сработи.